Здравей, YouTube! Аз съм Нитер и днес ще ви покажа една мини игра, която е наречена Skywars. Това е хит сървъра, ще го има в описанието на клипа. И така, не съм сам, защото GoldGamer и там другите им приятели имат работа и сега ще снимам сам. Но до вечера може и да снимам с тях. И така, ето, това е Skywars. Ето, там пише Skywars. И тук е портала, за да влезете в Skywars. Влезете ли в този портал, ви пуска и тук на тези капсули. Така да ги нарекам. И от тук гледате, ето там в чата, кога ще почне играта. Ето 3, 2, 1 и почваме. Тук има съндъци, от които вземате айтемите. Аз вземам всичко по принцип, защото не се знае кой му взем потреба. И имам хубави неща сега. Доста хубави. Аз ще ги подреждам ето и така. Тук тази каска не ми трябва. Така. Добре. И сега, например, да отидем при онзи, защото онзи го нападал там. Добре, по-брутално. Той кирка се направил. Човека. Изчакам му не... те са отбора, разбрах, значи. И сега малко се отказах да ги нападам. Но аз не се отказвам! За малко да убия и този, но не можах, защото те бяха в отбор. Това беше гадно. Важното е, че не го убих. Скачам отново. Там, пак не спам до тук. И чакам. Когато започне играта, ще се върна отново. Така, тук съм. Играта започна. Аз така спирам на пауза, защото така спестявам и малко време за снимане. Сега този както ще го махна. Този. Знам, че и тук има лава. И ще си я взема. И сега ще ходим ето там. Този как падна. Този направо падна. Но няма да ходя там, вече тръгнат само. Този дърни няма да е по-силно. Качвам се нагоре и после слизам и го убивам. Следвам тази каска. Не съм ял златна ябълка, защото знаех, че този ще го убия. Този как го цели, качи се нагоре и го цели после. Така ми улесни и шанса да убия него. Но много да не се хваля, че съм добър. Сега ще взема малко дърво, намислил съм си една тактика. Къде си? Има ли някой друг след него? И изгледа, че няма. Извършвам се след малко. Така, тук съм звъннаха ми по телефона, съжалявам. И мисля да изигравам тази игра и да спирам видеото. Сложа тази работа. Сложа за работна масата. Ще взима с нужна топка и ще го стрелям.
И сега е времето да ви кажа, абонирайте се за мен, за VichoProd, за GodGamer, ProdsBG, за NetcoBG и за тези мои приятели. Ще трябва да ги напиша в описанието, защото всеки път така не е нужно да ги казвам, да ги споменавам. О, този ще иде. Но дървените лопати много бързо се чупят. Ето, чупи се. Тук ще го... върна се. Измамник. Сега за малко ще го махна. За да отида и се кача там. Но да не ме обстреля. О, добър се. Събори го! Изгледа, че тази игра победих. Ами... Това мисля да е от мен. Аз бях Nitair. Играх Skywars. Дано да ви е харесало клипчето. И чао!